какво правите хора, аз съм Терминатора вече, който вече има апдейт, може да си го изтеглите. Има и нови карти. Една легендарка. Да. Вече съм на другата арена. Най-накрая. Другото е, че мога да играя в 2 в 2. Например, това е като турнамент. Ето, например, сега влизам. Има хора, които и те влизат. Сега тук играем на 5 арена. И да, това е играта. Baby Dragon плюс Witch и Москитар. Това са на хубаво. Москитерки. Москитарката ще убие Baby Dragon, мисля. И Baby Dragon умря. Тук ако спечелим... Тук печелим. Даяна. С нея съм играл една битка. Слаба е. С нея изгубихме точно. Давай, принце, давай! Давай, принц! Давай, бе, брат! Давай! Апдейта излезе вчера в 11 часа на обед. Точно на обед е така. От нищото дойде един апдейт, който е като турнамент. Това има ли някаква логика? Тъй като турнамент. Fuck you на играта. Witch, моля те вземи. Да, тук се знае. Тук бихме, ето. Тук бихме, брат. Майко! Москитар! Те останаха на 19 живот. Това не е възможно. Те са на 19 живот. Не, тук ни превземаме. Не. Един удар трябва, брат. Един удар трябваше. В една мини пека ще пусна, че ме ядосват. На 19 деймидж. Това е тъпо. На 19 деймидж. Вау! Чак 19 деймидж. 19 деймидж. Фак на играта си, фак. 19 деймидж. Още не мога да повярвам. Да са на 2 принца. Не мога да повярвам. Не, това просто не е вярно, това, което так ползва. Победихме! Бихме! Silver Chest плюс 7 голд. Само искам да видя така нещо. Арми, клан. Битъл. Добре. Тук поне не ми вземат коронките, което е готино. Бомпит. Мариан. Мариан, Румъния. Играл съм срещу него. Силен е. Общо взето е силен. Но не колкото мене.
Кой ще победи? Бейби Драгон или Принц? Принц, разбира се. Как няма да е принца? Принца е надеждата на отбора. Принц, принц, принц. Всички говорят за принца. Той е силния. Всички говорят за принц, принц, принц. Той е спинер принц. И стеклена мафака. Брат, тук нямат никакъв шанс, браточка. Браточка, няма шанс. Бейби Драгон! Бейби Драгон! Няма да вземи, той няма шанс. Няма да вземеш. Fuck you! Казах ти, че няма да вземеш. Тук бих. Ето, тук бих. Колко много купи ми дали? 31. За да отида на другата арена ми трябват 800. А аз имам 487. Така че 500 остат ми още 200 купи. Това значи една седмица игра, брат. Без спирка, разбира се. Те са много слаби, ако ми се падат, просто ще ги погледам, за да ми пише new card. Witch. Ти се надеждата. Смотан Witch. Тау. Още даже не са ми докоснали кулата. Това значи, че съм най-силния. Пък и няма да им дам да я докоснат. Няма да им дам. Няма да им дам. Няма да им дам и няма да им дам. Заклявам се, че няма да им дам. Няма да ви дам. Няма да ви дам. Няма да ви дам. Няма да ви дам. Найс. 500 демидж на принц. Уич, спирам атаката. Няма да ми докоснеш кулата, брат. Няма. Няма шанс. Застрели го. Така не ми докосна кулата. Как ще докоснеш, бе? Ти си слаб. Какво? Аз нямам такова. Ами, че ми дава по 2 експириента и че няма никакъв смисъл вече да играя, защото тук ще ги победя. Пойдеш ми, нямаше смисъл да пускам вече Бейби Дракон. Нищо. Следващо. Той ми е приятел. Ще се оставя. Ще се оставя да ме победи. Ще се оставя. Защото ми е приятел. Каза съм Мерт, ама се е кръстил fucking shit на светкавицата ти. Не мога такова името. Там отгоре описание ми се чете, защото игра е много важна игра. И тя се казва Clash Royale. Тук ще му се оставя. Тук му се оставям.
Ако спечеля, после ще вика, ти закони ми се остави, ти само биш. Повече с тебе няма да играя никакви турнаменти, такива буклуци. Мини пека срещу мини пека. Дан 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 дан. И двете мини пеки изгубиха. На мен още не са ми докоснали нито една кулата и ти няма. Смисъл, фак, за ко пуска светкавица? Къска би малко демидж. Щата са кефя. За кой играе с арчерите, като знае, че принца ще ги победи на първи удар? Който играе с арчерите и е на втора арена, значи е мега прост. С арчери никога не са играни, те са слаби. С арчери никога не са играни. Щабан така. Вече ми да по 2 експирия. За което хич не ми пука, хич не ми пука, да-да-да-да, пука, хич не ми пука. Добре, сега те няма да могат, защото се слави. Ето, даже не успяха да ми вземат количката, бати. В тих се не ги пускам. Пускам мини пека! После пускам един гад. Всичко става мега бързо. Baby Dragon, Baby Dragon. Baby Dragon. Няма да успея. Нямам никакъв шанс. Нямам никакъв шанс. Няма да спечеля коронки. Нито една, нито две, нито нула. На втората секунда! Майко! Оле! Не мога да повярвам. Не. Това не беше истина. Брат. Гоблин хът! Фарбол, която е тъпа карта. Арчер. Oh my god! Look at this. It's nobody come for you, bad boys. What you wanna do when it come for you, bad boys. What you wanna do? Пред ако играта с Лига. Сега няма го слагам. Това е слаба карта. Ще сложа Гоблин хът. Срещу кого? Мини пека, защото... Да. Просто се така, че те слава, няма да игра с нея. Ще играм още един матч. Все ще ми натяква заради това и го такова.
Ето мини-пеката, например, скелетонки. А Пинър на една скелетонка. И той губи, защото е мега слаб. Мини-пека, motherfucker! Мини-пека, motherfucker! Baby Dragon. И взехме. Колко малко дейвич ми остана да взема! Фак! Абонирайте се, оставете по един лайк. Може да се изтеглите и стои апдейта от Google Play, разбира се. Айде, чао. И оставете един коментар, че клипът е тъп.